Казвам се Цветелина Лозанова и ще опровергая клишето, че красивите жени са глупави, лигави и не могат да се оправят сами в живота. Голямата болка в живота й е смъртта на баща й, а идолът й е нейната майка. Самата аз съм Зодия Везни, но в мен няма баланс. Аз или обичам силно и до край, или съм абсолютно безразлична. Умея да прощавам, стига да усещам, че си струва. Но ако зачеркна някого, го правя завинаги. Не понасям лицемерието, евтините интриги и злоупотребата с търпението ми. Това може да изкара най-лошото в мен и от ангел да се превърна в истински кошмар. Не пожелавам на никого да вижда тази част от мен. Значи, много рядко съм се радвала, че не съм мъж, но в момента се радвам, защото всеки мъж би изгубил дума и ума. Значи аз се загубих, значи въобще няма смисъл от моята интродукция. Много сте красива. Цвети Лозанова в нашето студио. Какви са усещанията веднага след излизане от фермата? Ами, невероятни. Живота във фермата е много по-различен от реалния живот, но си струва да го изживееш, това е едно невероятно преживяване. След края на визитката, значи веднага да ви попитам, кога хората виждат най-лошата ви страна и някой във фермата видя ли най-лошата ви страна? Във фермата успяхме да създадем такива отношения, че 3 месеца или 2 месеца са равни почти на годините и мисля, че не се запознахме изцяло с най-лошите си страни, а по-скоро с много хубавите. О, това е прекрасно! Сега, че сигурно като свърши формата ще се виждате и ще продължите така да поддържате отношения. А някой видя ли тази ваша страна, от която най-много се плашихте? Бих казала, че да, определено. Аз влязох като жена, която не обича да иска помощ, не обичам да правя нещата чрез някой друг, обичам да правя всичко сама. А във фермата успях да моля за помощ и да се уча от тези, които са по-добри от мен, защото определено в тази стопанска работа има по-добри от мен. А пак да се върнем към визитката, зачеркнахте ли някого завинаги? Аз не съм от хората, които могат да зачеркнат абсолютно веднага някого завинаги и никой не е направил нещо толкова лошо спрямо мен, че да го зачеркна завинаги. А някой направи ли нещо хубаво за вас? Със сигурност. Аз намерих приятелства във фермата, които се надявам да пренеса и в реалния живот. Какво ще кажете на онези, които ви казват, даде, но тя изкуши един обвързан мъж? Това е темата, за която ми е трудно да говоря, защото аз също по някакъв начин наруших мой принцип, но не мисля, че аз съм го изкушавала. Смятам, че беше взаимно и пак казвам, че времето там тече по съвсем различен начин. Същото би се случило и в нормалния живот, само че там е излизане на кафе, триене от чатове, наляво, надясно телефонни обаждания, а там ние живеем 24/7 заедно. Опознаваме се много по-бързо. И просто нещата се случиха. Колко е странно сега, 2021, младо, хубаво, комуникативно момиче като вас да е без телефона си за толкова време? За мен беше невероятно. В момента, в който си оставих телефона, това беше най-хубавия момент. Аз имах нужда точно от този рефреш и смятам да го приложа и в реалния си живот. Да обръщам повече внимание на хората около мен, на събитията около мен, отколкото на телефона си. Пожелавам ви го дано да стане. Те, нали, му казват детокс, нали, от телефона. Всеки има нужда от такъв детокс. Да. А във фермата подценяваха ли ви само защото сте красива, млада, от голям град? Във фермата съм срещнала толкова много подкрепа, че да, на моменти съм се чувствала подценявана. Аз много исках някак си да докажа, че не съм толкова слаба, за колкото хората ме имат. И наистина работих много. Обора беше най-хубавото място за мен и аз наистина се стараех всичко там да е перфектно. Има още много какво да науча. Със сигурност и ще продължавам. А кой е вашия фаворит? Мъж, жена? Най-близките ми хора са Мартина и Лора, така че аз стискам палци те двете да продължат възможно най-напред, а защо не и до финал. Ако можете да се обърнете към вашите приятели и от всичко научено сега, тези, които са като вас на 25-6-7, да им кажете, знаете ли, да доиш коза е много така полезно или да можеш да месиш сам хляб е много вдъхновяващо. Какво бихте им казали, вие ще трябва да научите това, едно умение?
по-скоро съветвам всички да научат това, което им харесва. Относно селско-стопанската работа, смятам, че ще дойде един даден момент в България, в който българските села ще се възродят и такива умения ще ни бъдат полезни. И се надявам това да стане скоро. Аз също съм си го мислила, наистина, че в нашето време, в нашия живот, ще дойде такъв момент, в който тези умения ще са необходими на почти всеки човек. Надявам се да е така, защото това е една психическа почивка. Осъзнаваш, когато имаш физически труд, че физическият труд е много по-удовлетворяващ от психическата умора, която смятам, че имаме всички в големия град. А какво казахте на вашата майка веднага след излизането си? Веднага и се обадих и нямах търпение просто да я прегърна. Много ми липсваше, наистина много ми липсваше. И просто и казах, че я обичам. А най-важният урок, на който тя ви е научила? Майка ми е една много силна жена. Научила ме никога да не се предавам, но това се случва с житейския опит. И аз смятам, че има още много път да извървя, докато стигна това ниво, на което е тя в отношение на женската сила. В предаването споделихте, че най-тежкият момент за вас е да преодолеете раздялата смъртта на вашия баща. Най-важният урок, който той ви научи, кой беше? Баща ми много ме учеше също да отстоявам целите си и да се държа като дама, което е много важно. Каква е цената на това да си дама в днешно време? Това е едно много мъжко време, на много еманципирани жени. Цената е постоянно да се сблъскваш с различни видове трудности. Може би мъжете успяват по-лесно. Даже бих казала, че привлекателният мъж в бизнес средата успява много по-лесно, докато жените, които са по-привлекателни, някак си обичайно са по-подценени. Но красотата може да бъде и оръжие, и порок. В новото време на жените ни е трудно, определено. Но пък смятам, че възможността да се развиваш, възможностите, които имаме, право на избор, право на това да бъдем наравно с мъжете, са страхотни. И трябва да ги използваме. Красотата помага или пречи? Красотата е едно качество, което е много относително. Дали пречи или помага, всеки сам за себе си трябва да прецени. За мен лично, тя не е най-важното, на което трябва да се фокусираш. Или поне не е тази външната красота. И има много по-важни, красиви неща, които са вътре в душата на човека. Много ме впечатли това, че мечтаете да станете майка. Кога и как си го представяте? Ето, това за една жена смятам, че е най-големия успех и най-големия подарък. Веднага, щом намеря човека до себе си, бих се радвала да стана майка и да мога и аз да обичам едно малко същество. И със сигурност наученото от фермата ще може някой ден да го предадете, защото много, аз наистина с уважение казвам, че много от уменията бързо ги освоявахте. Аз наблюдавах всичко, което се очакваше градското момиче, нали, да се провали. Ами надявам се някой ден да мога наистина да предам такива умения, които остават леко забравени в нашето време, като например месенето на хляб, приготвянето на трапеза, българските традиции. Аз, колкото и да съм от модерно семейство и да предпочитам модерния начин на живот, за мен традицията е това, което ни пази, това, което ни държи и корените ни. И се надявам да можем все по-често да го предаваме на младото поколение. Много ви благодаря за този финал. Наистина много, много мъдро, много мъдро разсъждавате. Не знам дали и преди фермата сте си била такава. Много беше приятна срещата с вас и ви пожелавам успех. Ето как момиче на 26 влиза във фермата Мария и тя се радва, че е научила тези селскостопански умения, за които може би все повече ще се говори, защото може би ще се върнем някой ден към тях. Защото всички имаме нужда от реалния живот и всъщност това е може би и нашата връзка в момента с това, което всички ние действително купнеем отново да живеем, да сме заедно, да можем да вършим някакви неща с ръцете си, а не просто телефоните да са връзката между нас. А и във време, в което бърнаут се споменава толкова често, това професионално прегаряне, именно връзката с земята е нещо, което може да ти осигури да ни психическо здраве. Да, да.